Мариана, няма нещо като лятно тяло, зимно тяло. Такива неща няма. Добър отговор. Има тяло, което е перфектно, в отлична форма, в добра форма през цялата година. Единственото, което е различно между лятното и зимното тяло за варненци и за тези, които идват на плажа, е тена. Друго не. Браво! Достоен отговор. Ще ви разкажем как човек трябва да поддържа отлична форма. Да. Абсолютно съм съгласна с теб. С Емил Златев ще ви покажем и как започва деня. Мариана, ако искаш, вярвай, но хората, които идват тук и тренират, за тях няма грип. Абсолютно сериозно го казвам. Сега, тъй като Емил Златев е достатъчно добър специалист, сега аз днес ще го следвам, за да ни каже каква е връзката между храненето, движението и как да бъдем целогодишно, не само лятото, в отлична форма. Здравей, му, кажи ни сега за нас и за нашите зрители какво трябва да правим и да не правим. Здравейте на екипа и на зрителите. Ще започнем стъпка по стъпка. От ставането сутрин до храненето. Първо, когато станем сутрин, трябва да раздвижим кръвта, сърдечно-съдовата система и лимфата, от която зависи пък състоянието на нашата имунна система. И така, станали сме, измили сме се и започваме. Леко тичане. Това леко тичане продължава някъде около минута и половина-две. След това редуваме високи колене, 20 секунди. 20 секунди минават и отново леко тичане. Чакайте, опитвам и аз да тичам леко събори. 30-40 секунди пак вдигаме високо коленете за 20 секунди и така продължаваме 1-2 минути. Тогава вече имаме раздвижена сърдечно-съдова система, за да изтласкваме застоялата кръв от краката нагоре. Може да направим хоп напред, тичаме. Хоп напред, пак тичаме. Хоп напред и така 15-20 пъти. Когато приключим, това е вече около 2 минути и половина-3, започваме разтягането. Можем да се наведем надолу, като гледаме краката да се... Това вече изпитание му, така? Да, след така, надолу, като си броим тласъците. Около 20-30 тласъка. 1, 2, 3 и така 20. Когато свикнем с това, минаваме към следващия етап. Ето и Мариана, ако го направиш, право ще ти кажа. Идеята е да стигаме съвсем спокойно додолу и така си броим 20-30 ласъка. Правя го, правя. Даже с сити лакти. Опираме ръцете на коленете, повдигаме нагоре и следва разтягането. Това ми е любимо. Поставяме десния крак напред. Идеята е да се получи една права линия. Когато разтягаме тазобедрените сухожилия, мускули, въобще плът, ние изцеждаме. Когато я изцеждаме, ние обновяваме. И така на тласъци 20-30 пъти. След това... И ние сме добри. Да, и сме добре. След това правим също на другата страна. И едно от последните неща, само да взема... Всичко изпълнявам, Дани, да знаеш. Сега още повече ще ни затрудняваш. Не съм снабдена, обаче с... После ще те видя. По-лесния вариант. Опъваме, за да се получи една права линия между ръцете и тялото, за да се разтегнат ребрата. Колкото по-се отворят ребрата, толкова по-широка е гръдната клетка, толкова по-спокойни са дробовете. Когато свикнем, можем да опитаме същото нещо. С толче или с това, което Само, че ръцете да останат във въздуха, а гръдната кост да отиде на пода, което е вече съвсем различно. Това опитах с гиричката да го постигна, но не стана. Така. И така вече сме се раздвижили. Вече сме се раздвижили. Какво да тренира човек? Отиваме, пристъпваме към нещата, които поемаме, за да сме здрави. Ако искаме да сме здрави, на първо място това е водата. Изцеждаме половин... Да. Какво има сега? Защо не трябваше банан? Само лимона, да. Банана е хляб. Ако искаме да изчистим хляба, трябва да го намалим, теста, картофи и така нататък. Вземаме половин лимон, в случая нямаме половин лимон, но все едно, че го имаме, изцеждаме го. Вземаме един портокал и изцеждаме го. Разреждаме го за жените около 300 мл вода, то с това ще станат около 400, за мъжете е повече.
за мъжете е около между 400 и дори 550, дори може да и 600. Това върви като една силна струя, все едно с маркуча мие нещо мръсно, избутва всичко по червата, отиваме до тоалетната без извинение и след половин един час, когато го гладнеем, вече идва закуската. Каквото и да едем за закуска, за обед, за вечеря, първото, което трябва да помним, това е зеленчуковата салата. Богата зеленчукова салата. Зеле, домати, краставици. Емо, кажи ни за финал, защо трябва да имаме гладни дни? И гладните дни, да. Гладните дни, когато не се вкарва външна храна, имунната система избуява. Значи тя се ражда в червата, а когато ги прехранваме, тя залинява. Не може да се развие. Клетките не могат да се развият и излизат анемични и болнави. Когато правим един ден в седмицата глад, на чай, вода, може зеленчукови сокове, тогава имунната система избуява и ние не боледуваме. Истината е, че в нашия клуб хората почти не боледуват. Всяко вдигнат температура за няколко часа, тя си отива и сме здрави. Ето след седмица ни предстои влизане в морето, а то вече е 6 градуса. Това сме го правили много години на първи, но не само на 1 януари. И Даниела е човека, който редовно идва и не снима и вече е част, дето се казва, от нашия спортен екип. Много неща можем още с теб да си приказваме. Мариана, предполагам, че наистина ще ти е интересно. Това е от Варна. Дани, след като толкова години снимаш тези моржове наши, вече е редно да започнеш и ти да влизаш с тях. Едно предизвикателство ти отправям. Иначе благодаря за раздвижването. Изпълних всичко. Искам да ти кажа, ти не виждаш. Изпълних всичко, каквото изпълниха и нашите съветници. Нека се вслушаме в тях и да практикуваме. Поне за лятно тяло. Разделяме се до утре в 5 без 5. Хубава вечер.